Днес, 12 декември 2013 година, е едно от най-известните мобилни приложения у нас и със сигурност лидер в категория кино Синексио става на една година. За този период българският Синексио успешно имплементира своята единна система за резервации на всички кина в България и заслужено вече няколко месеца поред е в топ 10 класациите за iOS и Android. С натрупани над 50 000 сваляния и регистрирани над 10 000 резервации месечно, приложението се превърна в истински хит. За да отпразнува всички тези постижения, Синексио организира страхотна игра с още по-страхотни награди, предоставени от партньорите Кино Арена, Viva.com и HTC България. Големите награди са HTC One, 5 пакета за едногодишен мобилен интернет Traffic Unlimited XL с 12 GB трафик месечно, плюс мобилен Wi-Fi рутер, както и 500 билета, валидни за 2D и 3D прожекциите в Кино Арена. Наградите обаче не свършват до тук. Кино Арена осигурява допълнително 500 стандартни менюта пуканки с газирана напитка, 500 RealD 3D очила за мръзналото кралство, 500 RealD 3D очила Хоббит по щинакът на Смок и 500 порцеланови чаши, брандирани с Мърфовете и Аз проклетника. С други думи, подаръци ще има за всички от сърце. За повече подробности посетете официалната страница на Синексио. Условията на играта са прости. Резервирате билети през приложението за филми по желание от програмата на Кино Арена, а след купуването на билета от касите го регистрирате в Синексио. Играта започва на 15 декември 2013 година и ще продължи един месец до 15 януари 2014 година. Ето как можете да участвате и в самата игра. Първо трябва да изберете филм, например Хоббит. След това избирате киното, часът на прожекцията и ви се отваря залата със свободните места за момента. Под изображението на залата можете да намерите видовете билети. Изберете броя на билетите, а след това и тяхната позиция. Когато сте готови, кликнете на бутона «Резервирай» в горния десен ъгъл. Потвърдете резервацията си и тя ще бъде запазена в секция «Билети» във вашият профил. Така, когато отидете на касите на киното, просто им покажете билетчето в профила си, за да спестите време. След като купите билетите, влезте отново в профила си с клик на иконата с малкия силует в горния десен ъгъл на приложението. В профила си ще видите големият оранжев бутон, който ви води до екрана за регистрация на билети. Кликнете на бутона «Регистрирай нов билет» и изберете името на филма и киното, в което сте го гледали. Последната стъпка е въвеждането на кода на билета. Това можете да направите ръчно, а за по-лесно можете и да го сканирате директно. След като сте регистрирали билета, неговия код ще бъде запазен в тази специална секция, а ако сте били на кино с приятели и имате повече от един билет, просто кликнете на плюса, за да добавите още кодове за същият филм. Не забравяйте, че крайният срок за участие е 15 януари, а победителите от играта ще бъдат обявени на страницата на Синексио в Facebook. За повече подробности посетете официалната страница на приложението www.sinexio.com или просто кликнете на някои от нотификациите за играта, които ще получите при влизане в приложението. Аз съм Любашки и с Ники Николов ви желаем успех!